Здравейте и добре дошли в поредното ни дълбоко гмуркане. Днес се пренасяме към едни много конкретни събития от 28 февруари 2026 година. Имаме доста мащабен геополитически анализ пред нас и мисията ни е да дестилираме най-важното от него. Ще говорим за края на така наречената сенчеста война и директния сблъсък между Съединените щати, Израел и Иран. Точно така, като тук смятам, че трябва да направим едно много важно уточнение още в началото. Да, напълно съм съгласна, задължително е. Тъй като източниците ни съдържат доста остри вътрешно-политически дебати, включително решение на американския президент без одобрение на Конгреса, ние тук запазваме пълна неутралност. Абсолютно. Не заемаме ничия страна, просто влизаме в ролята на преводачи на фактите и идеите от оригиналния материал. И така трябва да бъде. Ситуацията е безпрецедентна и за да я разберем, трябва да погледнем отвъд сухите военни сводки. Да, добре. Нека разплетем това. Всичко започва с две много масирани операции. Американската епична ярост и израелската ревящ лъв. И мащаба е направо... Това е безпрецедент. Да, безпрецедент. Докладът описва директни удари по обекти, които досега смятахме за абсолютно недосегаеми. Имам предвид онзи прославут подземен комплекс Pickex Mountain в Иран. Знаем, че е проектиран да издържи на всичко. Какво реално се случва там? Оказва се, че планината вече не е достатъчна защита. Това е момента, в който технологичното предимство си казва тежката дума. Анализа показва, че комбинираната огнева мощ просто пробива тези защити. Буквално изпарява бункерите. Точно. Което води до на практика пълно елиминиране на висшето иранско ръководство за броени часове. И това, което е наистина очарователно тук, е реакцията след този първоначален шок. Нали, защото човек нормално би си помислил, че при такава критична загуба държавата просто ще капитулира. Смисъл, логично е, но се случва точно обратното. Стратегията на Техеран мигновенно превключва към генериране на контролиран хаос. Оцелелите структури на гвардейския корпус поемат пълен контрол. Докладът предупреждава за огромен риск от фрагментация. Нещо като гигантска военна база. Да, един непредсказуем КГР стан. Режим, който вече не се интересува от дипломация, а разчита изцяло на асиметрични атаки и терор, за да оцелее. Тук обаче става наистина интересно, защото ако погледнем победителите на хартия, виждаме един огромен парадокс. От една страна имаме абсолютен технологичен триумф с новата система за противоракетна отбрана Golden Dome. Която е огромна стъпка напред спрямо предишните. Огромна. Ако стария железен купол разчиташе на радари за да прехваща ракети, Golden Dome използва изкуствен интелект. Той анализира огромни масиви от данни и неутрализира заплахите почти мигновенно. Често преди изобщо да станат реалност. На практика алгоритъма печели битката преди човекът от другата страна изобщо да успял да натисне копчето. Но каква е цената на всичко това? Точно там е логистичния кошмар. Анализът разкрива сериозно изтощение за американската военна машина. Абсолютно. Четохме за критичните повреди по ядрения самолетоносеч Джералд Форд след тези безкрайни мисии, както и за бруталния недостиг на резервни части за изтребителите F-35. Технологията е брилянтна, но желязото и хората зад нея са разтегнати до краен предел. И ако свържем това с голямата картина, виждаме същия парадокс и в Израел, просто под малко по-различен ъгъл. Гражданското население в Тел Авив понася огромната тежест на ответните удари, а финансовото изтощение от защитата е колосално. Но едновременно с това, израелската отбранителна индустрия изживява исторически бум. Чрез новия американски закон Futures Act. Точно така. Страната си гарантира милиарди за съвместни разработки на оръжие от следващо поколение. И има още едно огромно геополитическо разместване. Тези атаки парадоксално обединяват Израел и сунитския свят. Чакай, това е ключово. Докладът реално говори за формирането на нещо като мюсюлманско НАТО, нали така? Реално погледното да. Аврамовите споразумения еволюират от търговски договори в пълноценен военен съюз. Доскорошни врагове сега споделят радари и разузнаване срещу общата заплаха от Иран. Това е тектонично изместване за целия Близък изток. И така, какво всъщност означава всичко това извън самия регион? Защо всеки, който следи глобалните процеси, трябва да се интересува от това?
Според анализа, рискът за световните енергийни пазари е зашеметяващ. Да, заради затворените въздушни пространства. И блокираните търговски пътища. Арабските държави от залива са изправени пред потенциални загуби до $1 трилион. 1 трилион! Това неминуемо ще удари енергийната сигурност на цели континенти. Което повдига един много важен въпрос. Дали след този монументален сблъсък региона върви към ренесанс и безпрецедентна икономическа интеграция заради новите съюзи, или просто гледаме началото на една нова, безкрайна спирала от конфликти? Докладът е категоричен в едно. Технологичното превъзходство променя начина на воюване. Но само по себе си не решава фундаменталните политически проблеми. Точно така, особено когато липсва реален социален консенсус. Военната сила разбива стария ред, но не изгражда автоматично нов. Страхотно обобщение. И това ни води до една финална мисъл, която си струва да остане в съзнанието дълго след края на днешното дълбоко гмуркане. След като видяхме как изкуственият интелект в Golden Dome успява да неутрализира заплахи още преди ракетите реално да бъдат изстреляни, дали следващата голяма война няма да бъде водена и решена изцяло от алгоритми за части от милисекундата. И то още преди човечеството изобщо да е разбрало, че тя е започнала.